То се почва такова. Като хорейшо, взема хорейшо с писъмта. Пяу! Ви сега, що сте голи? Ами, защото ще влизаме да се къпем, тате. Аха. А ти ще си върху мама. Що ти правя масаж? Аха. А тя що викаше? Мисли. Защото я натиснах и я заболя. Аха. А тя що е вързана? Тате, защото много шавай, да не мърда. А що я запуши на устата? Да не вика, да не ми се буди. Аха. А какво е това, дето изтърчи от дупето? Идея си нямам, аз тя го виждам. Добър си. А това е изтърчи от твоето дупе? Веднага отида си лягаш да не стърте нещо от твоето.